трудна победа, но със сигурност заслужена. Това, това, което мога кажа, че момчета се раздаваха на 100%. Хаско имаха и техните шанси, ние имахме нашите, но в крайна сметка победихме. Мисля, че се получи един така доста напрегнат и интересен двубой. Надявам се да сме зарадвали нашите привърженци. Какво беше различно този път, че видяхме доста по-различна игра от състава на Добруджа в сравнение с предишния домакински матч? Нищо по-различно не е имало. Просто нещата така се случиха в Банско, да се върне назад и направихме грешка, която в футбол е нормално да има грешки. Вкараха ни гол. Мисля, че с Банско ги надиграхме по същия начин, както и Хасково. Но така се получат нещата. Все пак хората гледат головите, не как сме играли. Така че днеска се получи резултата в наша полза. И мисля, че последните три двобоя така... По последните три двобоя? Аз съм доволен от момчетата, от всички двобои. Някъде се получават грешки, но аз съм викал на вас и на тях, че технически грешки има. Важното е отбора да играе заедно и да не се предават при всякакъв резултат. Имаше една грешка, която може да ни коства накрая в 65-та минута. Ма аз пак ти казвам, грешки винаги ще има и винаги ще случват. Не може да се сърдим на някой, че е сгрешил. С колективен спорт е, всички побеждаваме, всички губим. Малко колкото и клише да е, с грешки и без грешки. Това е. Противникът това ли бе, което се очакваше предварително? Не, доста много сериозен противник. Аз не случайно съм на първо място, така доста... Това мога да кажа, че доста добра игра показаха в последните матчове, които им наблюдавахме и днес. Просто, но все пак двата отбора, мога да кажа, че и двата отбора не заслужавахме. И двата отбора заслужаваха да бият, но това е мое. Втора поред победа, контролирахте матча. Какви са целите пред отбора? Мислите ли, че може да влезем в тройка? Ние не сме ли в тройката? За и ми след крайното класиране ще ти кажа сега. В момента не играем, аз съм казал, че играем. Всеки матч вземем да победим, да покажем добра игра и тези момчета да се научат, че трябва да играят първо за отбора, за себе си, за публиката и след това, който се отличава от, в отбора, да продължи по-нататък в кариерата, да има развитие в неговата кариера. И ще се радваме да видим футболист на Добруджа да излезе в чужбина. Не само да стигне нивоа група. Аз бих оценила 18-ти номер. Ти би ли го оценила или имаш съдобно? Не, мисля, че Спас беше... Спас, както и целият отбор, бяха перфектни. Тя говори за Кристиан Малинов. А, Малинов ли? А, 18-ти номер. А, той е кефалчето. Щом на тези ти харесва, супер, но аз не ги деля. Всички, за мен е важно, като излядат на терена, да се раздават за отбора. И да играят за отбора. И за в името на отбора. Всичко останало. Индивидуализъм не признавам. Трябва да се играе за отбора. Мерси. Господин Неров, един напрегнат двубой до последно. Вашия колега каза, че и двата отбора са заслужавали победата. Вие на какво мнение сте? Да. Значи като динамика и като игра и като заряд имаше, но специално аз, моята оценка като матч е, не се получи качествено. В смисъл, говоря за нашия отбор, не искам да оценявам въобще. Нали, противниците не са получи качествен добой. Първо не можахме да започнем добоя както трябва. Не влезахме достатъчно мотивирани, агресивни и така на момент изпитвахме първото по време доста трудности. Нали, отбора на Добруджа така търсеше своите положения. И оттам дойдоха нашите проблеми. Ние, ако не играем всички заедно, ако не сме колектив и така нямаме спокойствието, нямаме, нали, някакви супер, видяхте какви момчета играят, нямаме някакви супер звезди, които да не издърпат. И така разчитаме на тях, но има мачове и продължаваме. Ние, както до сега го казвах, ние се подготвихме за В група, играем в Б. При нас това е хубавото, че повечето са местни момчета и знаят за какво играят. Нали, даваме се шанс, имаме доста слабости, с които се стремим да отстраняваме. Това, което видяхме в момента, имаме, нали, аз си го знам, имаме доста проблеми, но продължаваме напред, живи и здрави и това е. Благодаря. Да.